самата Европа политически, особено във Франция го виждаме, те станаха изключително дезинтересирани от религията, държавата никакви пари и вече храмове се превръщат в джамии, защото пък обратно уния хора си държат на това. Били сте в Белгия, знаете там религиозните празници, те си затварят цели квартали, излизат агнетата си, се режат така на улицата си ги правят хората демонстративно. Носейки заряда на комунизма, не може да оставим картини с деца с корабчета и лодки, които да умират по бреговете на Европа. Просто не е редно. Уважаеми зрители, вие отново сте с предаването Въпрос на мяра. Аз съм Първан Симеонов. Заедно с моите млади колеги основахме наскоро една социологическа агенция. Тя се нарича Мяра. Можете да наричате още Мера, ако искате. Горе в този момент, като наблюдавате логото, ще видите как през няколко секунди то преминава и през и през Я, и разбира се през ятовия знак, ятовата гласна, която сочи единството на българските говори. В тези разговори тук търсим единен език, не търсим единство на мненията, търсим единство на изразността, т.е. търсим общ език, което беше, както и друг път съм казвал, едно от проектозаглавията на предаването. Предаването се казва Въпрос на мяра, защото то по традиция започва с въпроси. Всъщност започва с отговори, но това са отговори на социологически експерименти, а тези социологически експерименти обикновено служат да създадат повече нови въпроси, отколкото да дадат отговори. Направили сме и сега един сондаж, с който ще започнем. Той ще стигне до всички останали медии, но вие, зрителите на Въпрос на мяра, имате привилегията в този YouTube канал да видите отговорите първи и да задавате на своя ред въпроси в коментарите си. Призовавам ви отново, както се прави, да се абонирате, да получавате известия, да споделяте, ако ви е интересно, и разбира се да коментирате. Както обикновено, ние сме в ситуация, в която има толкова много теми, но сме подбрали една от темите с главната в последните години, темата за миграцията. Темата за миграцията ще обсъдим тази вечер с моите гости Теодор Славев и Кузман Илиев. Предполагам, че ги познавате всички. Мисля, че те могат да се представят по-добре, отколкото аз мога да ги представя, а пък най-добре могат да се представят с нещата, които ще кажат. За мен обаче сега предстои сложната задача да се опитам да интерпретирам това, което вие сте казали в нашето допитване. Ние направихме един терен сред 803 души, чрез пряко лично интервю с таблети. Извадката е представителна за пълнолетното население на страната. Отклонението е плюс-минус 3,5 при 50% дялове и 1% от извадката условно се равнява на около 54 000 души. Това е защото се предполага, хайде да кажем, знае се, малко по-благосклонно, че в България вероятно има около 5 милиона и 400 хиляди трайно пребиваващи пълнолетни българи, затова изследването е представително за техните мнения. Това изследване е проведено между 6 и 16 февруари сред 803 души. Позволяваме си да интерпретираме данни, които са добити от преди месец, защото всъщност те нямат някакъв сериозен срок на годност. Това са данни по-скоро ценностни въпроси. Затова казваме, че става дума по-скоро за социологически експеримент, защото едно много детайлно, нарочно изследване е нужно тук, а ние направихме по-скоро няколко провокативни хипотези и твърдения, които да тестваме. Така беше и миналия път, когато си говорихме тук за отношението към образованието и възпитанието, когато си говорихме за днешната младеж с Елисавета Белобрадова и Атанас Семов. Едно много интересно предаване, което можете да видите в канала Въпрос на мяра. Така беше и когато си говорихме с Ваня Григорова и Кристиян Шкварек за това дали ние българите сме консерватори, либерали, леви, десни, източни, западни, каквото се сетите. Гледайте го отново. А сега бързам да ви кажа данните. Зададохме директен въпрос на тема работна ръка и миграция. Той звучи така. Вие лично по принцип приемате или по принцип не приемате, когато има недостиг на работна ръка, в България да идват да работят мигранти. Резултатите са следните. По принцип приемам, казват 36% от запитаните. По принцип не приемам, казват 50,4% от запитаните. Има и 13,6%, които се колебаят в своя отговор и не могат да вземат становище. Попитахме и за политиките на Европейския съюз. Политиките на Европейския съюз. Вие лично оценявате като правилна или като неправилна политиката на Европейския съюз по отношение на мигрантите от Близкия изток, Африка и т.н. Това е един важен напоследък въпрос, който се обсъжда в последното десетилетие. Като правилна оценява 21%, като неправилна 44,9%. И има една доста солидна сива зона, 34% и 1/10, които не могат да преценят, не могат да отговорят.
Това вероятно се дължи на факта, че имаме все пак питане за Европейския съюз, а не за национални политики. Тоест няма нищо очудващо в това, че никак не са малко натрупванията на отговори от типа не знам, не мога да преценя. Това е доста честен подход от страна на нашите респонденти и все пак и тук по-сериозното натрупване, макар и да не става дума за класическо мнозинство, е в критичната опция. Тоест до тук ние имаме по-скоро критичен тон, по-скоро въздържан, благоразумен, би го нарекал конструктивен. Дали е конструктивен, по-скоро не знам. Това е странен лапсус, който допуснах. Би го нарекал консервативен. Вероятно на подсъзнателно ниво го наричам конструктивен. И сега като говорим за конструктивност, дали миграцията е заплаха? Тук можем да ги степенуваме. Мигрантите са заплаха за моята сигурност, мигрантите са заплаха за националната сигурност на България, мигрантите са заплаха за сигурността на Европа. Когато става дума за моята сигурност, по-скоро съм съгласен, че те са заплаха 43%. По-скоро не съм съгласен 38,9%. Тоест има, както виждате, 4-5 пункта плюс в полза на опасност. Отново няма някакво сериозно мнозинство. Има по-скоро опасност. Опасност за националната сигурност. Отговорът тук също е от типа по-скоро. 40% да, 35,1% не, при 24,9% които не могат да преценят. Нараства тази сива зона. Тоест и в двата въпроса, миграцията е опасност за мен, миграцията е опасност за страната ми, ние имаме отговор по-скоро да, но и не малко колебание, когато става дума за националните политики. Когато става дума за европейските политики, мигрантите са заплаха за сигурността на Европа, 48,7% да, 29,1% не, 22,2% не могат да отговорят. Което, между другото, е колкото интересно и знаково, симптоматично, толкова и стандартно в социологическата ситуация. Обикновено в демоскопските изследвания, когато отговаряш за себе си, отговаряш малко по-реалистично или, хайде, малко по-оптимистично. Когато отговаряш за нещо абстрактно, за нещо по-далече, отговаряш политически, което в общия случай, или, хайде, в общия български случай, звучи по-негативно. Казано кратко, когато става дума за мен или за страната ми, мигрантите са по-скоро опасност, но когато става дума за Европа, те се мислят като видима опасност. Дали това се дължи на факта, че България по силата на различни мнения се справя до някаква степен с проблема с миграцията, успява да ограничи миграцията, което се харесва на голяма част от на масовото съзнание, както се вижда по първите въпроси, а пък за Европа се е създал образ, че не се справя. Дали това се дължи на общи критични нотки към европейския дневен ред, дали това се дължи на някаква консервативна вълна в нашия западен свят, ние няма как да знаем със сигурност, но при всички положения данните са такива. Ние решихме все пак да ги разчепкаме малко повече. Попитахме тези хора, които казват мигрантите са опасност за Европа, опасност за мене, опасност за националната сигурност, най-различни други въпроси. Избрали сме да ви покажем как отговарят на въпроса, добре ли все пак има значение дали се спасяват от война или няма значение дали се спасяват от война, онези, които са отговорили с да на въпроса за националната сигурност. Когато си казал мигрантите са заплаха за националната сигурност, все пак правиш ли разлика между икономически мигранти и бежанци от война? Какво се оказа? Все пак тук повечето като че ли посочват, така да се каже, правилния отговор или безопасния отговор. За мен лично е важно дали става дума просто за мигранти или за хора, които се спасяват от война. Казват 62,3%. За мен лично не е важно дали става дума просто за мигранти или за хора, които се спасяват от война. Казват 28,5%. Ако тези 28,5% от тази по-мъничка извадка ги отнесем към по-голямата извадка, имайте предвид, че условно можем да кажем, съвсем условно, че около 600 хиляди българи, или хайде между половин милион и 600 хиляди, са онези, които заемат това крайно становище. Крайно по-моему, сега ще го обсъдим с моите гости, становището, че мигрантите са опасност за националната сигурност без значение дали се спасяват от война или просто търсят по-висок жизнен стандарт. Позволете ми едно възможно обобщение на тези данни. Няма особен радикализъм, няма крайности, както сме виждали и в други подобни данни. Дали това е българското благоразумие или специфичния български консерватизъм, не знам. Сега ще се опитаме това да обсъдим. Но при всички положения инстинкта сочи към това, че Европа има проблем. България не в такава степен. Проблема не е стигнал чак в такава степен до личното ниво, но гарда е вдигнат. Тоест, все пак има малко повече боязън
отколкото спокойствие. А перспективата утре вместо нас да работят чужденци не се харесва. Дали заради самото работене, дали заради самите чужденци или заради самите нас, дали става дума за пари или за ценности, също е неясно. Надявам се сега с моите гости Теодор Славев и Кузман Илиев да можем да разчепкаме всичко това. Вашия първи прочит на тези данни, господа. Аз не крия, че гостите по традиция видяха данните сега преди малко, преди началото на записа на предаването, така че започваме с тях мозъчна атака. Добре, ако караме от ляво надясно, да почнем от ляво, центъра. Мен данните ме знаят, защото очакванията ми бяха да се по-изтегли към това да има страхове, да има неприемане на въобще темата за мигранти поради простия факт, че тя се политизира. Винаги се е политизирала от някои политически субекти, но сега покрай войната и напрежението се появява. И любопитно е тук, когато говорим за това дали приемаме или не приемаме мигрантите като работна ръка. И то не е въпроса дали ни приемаме или не приемаме чак толкова, защото то така или иначе се случва. Значи просто от няколко години, като ходим по нашото Черноморие, може да видите, че там по хотелските комплекси, по хотелите, пълно с хора от Узбекистан, Таджикистан, от други държави. Тоест въпросът тук е, че бизнеса очевидно има нужда от работна ръка и то от определен тип работна ръка. Нали, защото ние като си говорим за мигранти да работят и да вземат нашите работни места, истината е, че от част от работите, които смятаме за непрестижни, трудни, ние не искаме вече да ги работим, защото истината е, че България и българите трудно, бавно, сложно, с едно напред, две назад, но започваме да се заприличваме на една нормална икономика в някакъв смисъл, въпреки всички проблеми, които има в България. В този смисъл и нашата структура, работната ръка се променя, така че ние мръсната работа не искаме, но трябва да я дадем на някой, защото някой трябва да я върши. И се внасят хора. Друг е въпросът обаче какво ние правим и като общество, и като бизнес, и като публични институции за това тези хора, които идват, говоря за работници, мигранти, които идват легално. Значи те идват организирано с бизнес, с споразумения на държавно ниво. Какво правят тук с културния шок? Защото вижте сега тия, които са от Средна Азия и нататък, това са хора, част от тях идват от много консервативни ислямски общества. За първи път виждат жени по-бански, за първи път виждат алкохол, който се продава на всяка крачка. И това почва да създава напрежение с самите курортуващи, които там не са свикнали с някакви такива форми. Това както е в кръга на шегата, но не само, защото един от големите проблеми при миграцията е как публичните институции организират системата по начин, че тези хора ако не да се впишат, говоря от европейска гледна точка, защото американската традиция и история е много различна, имайки предвид, че това е мигрантска държава, тя е създадена като мигрантска държава, но успява да направи от всички тия мигранти нация. В Европа е по-различно. И по какъв начин всъщност те успяват тези институции не да смелят или да асимилират мигрантите, а да ги накарат да си вървят по установения законов ред, който съществува и който се очаква от всички нас да вървим като граждани. А всъщност, това, което е важно в това изследване също да се напомни, когато говорим за културния шок, е, че данните много ясно показват възрастово разделение. Както по много голяма част от данните, които сме обсъждали тук, оказва се, че това, което определя мненията, е възрастовата структура. Едно изнесено към по-високите възрастови групи общество реагира доста по-консервативно. Сред младите групи имаме много повече благосклонност по темата. Вмятам го само защото, когато говорим ангро за общественото мнение в България, винаги трябва да си даваме сметка, че особено в големите градове, особено най-младите, колкото и малко да са те в България, поради демографските обстоятелства, имаме по-скоро други мнения. Така че там има възприемчивост. Но това, което аз чета в тези данни, не знам, Тео, ти казваш, че по-скоро си очаквал по-рестриктивна гласа тук. Да. За младите обяснението какво може да бъде, че може би всички тия години на преход се справихме с това да обясним, че за плюсовете на отворените общества.
и на отворените Предполагам, че Кузман сега ще обясни за всичките възможни минуси. Но нали да имаме предвид, че те с възрастта хората също си променят и нагласите. Да, така е. Така че днешните младежи след време могат да станат и така да заприличат като на техните по-възрастни съграждани. Да, категорично. Аз мисля, че българите чисто културно и с оглед на исторически опит сме толерантна нация. Българин, една от интерпретациите, дори на думата е смес. Тоест, ние наистина тук на Балканите минало какво ли не. Това, че ние сме станали нация възоснова на наши битки, на наши борби и така нататък, това е процес, който ние вече сме осъзнато сме се превърнали в нация, но ние имаме така и една толерантност към различието. Даже аз мога да я отдам до някъде на нихилизма националния. Българин не е шовинист, той. Това единици са, които са за трите морета. Ние нямаме велико сръбски проект, нямаме гали идея. Нали? Още в нашето възраждане е било, той Левски си го казва. Ние искаме нашето си, чужото, нали, чужото си, чужо ние. Такава има един републиканизъм, една много сериозна етика. Но все пак казвам, навсякъде като живее роба. В България, Тракия, Македония. Тоест очертава землището. Да. Категорично и то много осъзнато го очертава къде е Мизия, Тракия, Македония. Като това показва, че имаме едно много високо ниво на осъзнатост, всъщност къде е етногеографския район, в който живеят истински българи, които са наясно с това, че са българи. Разбира се, във времето това е позабравено по политически причини. Но вършейки се в наши дни, България има нужда от работна ръка, не само високо квалифицирана, защото някои постижения на синя карта, високо така интелектуален труд, добре, но има нужда от всякаква работна ръка. Това от гледна точка на бизнес, защото чисто демографски ние българите, за съжаление, поред икономически, политически и други обстоятелства се топим. С най-бързите темпо в Европа, вероятно това е обратим процес, но е така факт. Ние имаме нужда не само от висока квалификация, но от хора, които са куфражисти, от хора, които с ръцете си могат нещо, от хора, които са заварчици и така нататък. Буквално от абсолютно всякаква работна ръка. Къде е въпроса? Че ти имаш една диаспора, в която на око имаш няколко милиона българи. България е 15 милиона по света. Ако погледнете така и всякъде как сме се разпръснали, но добър пример, Украйна, бесарабски българи, те идват, бягат, дали от война или искат да се върнат в земята на техните праотци, завършат се тук. И какво се получава? Параграф 22. Социалното министерство и Министерство на образованието не могат да си подадат топката помежду си, за да издадат едни разрешителни за бързо акредитиране на специалност, която от този човек има, да речем той инженер. И се оказа, че той е етнически българин. Има самосъзнанието на българин. Да, дошъл тук, но той стои и не може да влезе на пазара на труда, при положение, че няма хора. Това са тъжните неща. Защото по този начин ние по естествен, органичен начин и по сигурен културен начин за нашата нация пропускаме хора, които можем да ги интегрираме, даже се отнасяме малко обидно към тях. То става наистина грозна история. Показва, че държавата хабер няма и никаква грижа към тия хора. Да, започваме да внасяме всякаква работна ръка. Централна Азия, при Кавказието, много опасно. Тук вече е опасността. Не, че искам тия хора нещо да ги заклеймя, но и службите нашите знаят и затова трудничко дават разрешение и следят дори буквално като влязат тук в страната и не могат да им фанат дирите и спатиите. Част от тези хора във времето се оказва, че са подвластни идеи, радикални течения, които нямаш контрол над тях и не се знае в един момент как може да се окаже, че някой се е оказал по-радикален, отколкото трябва. Виждате в Германия дори вече такива терористични актове, дай си Боже, тук това не бива да се случва, но ние не знаем тези компактни групи, които са се заформили тук и които в Русия си правят проблеми, с които се работи много добре. Така. Те са организирани, не знаят езици, не знаят културата, не познават местната. Тук е риск. По тая линия вече си имаме рискове. Така че миграцията, бягаш ли от война, не бягаш ли от война, хубаво. Отворени сме към миграцията. Отворени сме тогава, когато някой е добронамерен, когато е поканен, когато, той бяга от война, ама как бяга от война? Той е здрав, прав, бяга и не си пази къщата, или той се е смесил с другите е терорист? Защото и това го има. Тук вече става по-сложно уравнението. Не е толкова простичко да се каже отворени сме за миграция. Отворени сме, ама като
както днеска виждаме в Западна Европа, се режат глави или се забиват с колите в децата по Коледа, не е приятно, нали така? Тоест, ако трябва аз да затворя първоначалното влизане в разговора, миграцията по принцип е нещо естествено и по икономически причини, но за разлика от свободното движение на стоки, аз харесвам виното френското или някой французин българското, разменяме го, купуваме го добре, с хората не е така. С хората не е така. За да дойде някой тук, той трябва първо да е съгласен, че нашето общество, в него има закони, има традиции, има някакви морални императиви. Ако той не иска да се интегрира, не иска да научи езика, ако той тук му е някаква временна спирка, в която той мисли, че може да направи някакви зулуми, вероломства и да избяга, този човек не е добре дошъл. И той, ако не е поканен, то за него няма място и той това прави Тръмп. Нали? Горе-долу това хората не могат да разберат, че никой няма проблем с качествената миграция в Америка. Тя така е създадена. Ама имаш проблем с уния, които са бандити и продават фентанил и така. Предполагам, че в разговора тия неща ще се влезе в детайл в тях. Аз не знам колко може да влезем в детайл, но със сигурност знам, че назад във времето се правеше разлика между бежанци и мигранти. Спомням си. Напоследък, че един термин малко отпадна. Вече никой почти не говори за бежанци. И другото, което ми прави впечатление, е, че когато проверях по някакъв начин отношението към Шенген, така просто качествено, както се казва моята социология, публикувах нещо за Шенген и понеже на моята стена е много представителна извадка от пълнолетното и да, предимно пълнолетното българско население, да го кажем така, оказа се, че огромната част от хейта по мен беше, какъв Шенген? Той Шенген свърши преди ние да сме влезли. Теодор, като един вещ в социалните медии човек, може по-добре да ми каже дали не хиперболизирам извода от тези коментари. Но истината през цялото време аз имам усещане, че когато става дума за миграция и ние сме го мерили назад в годините, българите винаги казват, добре, правете, струвайте, но не допускайте. Не допускайте. Това виждам. И честно казвам, за мен поне тия данни го показват. Да, не е крайно, но при всички положения виждам по-скоро скептицизъм по отношение на миграцията. Даже се замислих, ако бяхме формулирали въпросите по друг начин, друг път може да пробваме с други формулировки, но подозирам, че пак ще получим сходни резултати. Да, и аз мисля, че хората разбират какво ги питат. Наложи се това, имаме базов инстинкт, да. Базов инстинкт. Сега по отношение на радикализацията искам само един коментар. Най-страшният атентат в Европа беше на Брейвик в Норвегия, който си беше пък свръхнационалист норвежец. Дали, бял и така и вярващ в всякакви идиотщини, но не казвам, че няма. Въпросът вече е да разберем първо този социологически, антропологически въпрос, защо има. Мнозина ще кажа, че неговото е било реакция на това, което пък Кузман каза. това е едно от възможните политологични обяснения. Да, което ни затваря в една спирална радикализация, което е много проблемно. Много е проблемно, но опираме до това друго, което казва той. Какви хора влизат тук и отново работата на службите на публичните институции. Иначе за какво се води успешна миграция? И друго искам да кажа сега, когато говорим за мигранти. Няма българин, който да няма познат, роднина, приятел, който да не е имигрант. Няма такова семейство в България. Ти казваш 15 милиона, другия проблем в България е, че България не се прави политика основана на данни. Ние не знаем за почти нищо. Не знаем колко хора са навън, колко от тях имат намерение да се върнат, колко от тях децата им са скъсали, нали, с българското въобще. Тоест те стават съвсем интегрирани в други общества, предимно европейски. Но за какво се съди дали една държава успешно с миграцията? Това е когато си мигрант да поискаш гражданство. И пътя към гражданството вече трябва да бъде структуриран, сложен, така че да може тези хора, в момента в който получат гражданство, първо то да е желано от тях и второ да бъде така направено, че наистина те да станат едни допринасящи за обществото хора. Иначе изследванията са пределно ясно. Мигрантите допринасят солидарно за социалните системи. Нали, тук мантрите те ни източват. Не е вярно. Те внасят наравно с другото. Колкото повече хора внасят, толкова по-добре за тия системи на практика. Но ето Австрия и Германия, въпреки че има европейско гражданство, от източна Европа като отиват, иска да си имат. И немско и австрийско гражданство. Нали? И си кандидатстват, и процедурите са сложни.
Въпросът е тук колко скандали с българско гражданство. Продажба, фалшификации, златните паспорти и прочие неща. Със сигурност има проблеми и отново тук държавата е тази, която трябва да реагира на тях. Иначе, като отношение, нали, тая картина, която гледаме в обществото, по-скоро мен ме изненадва приятно, защото българите първо осъзнават, като гледам така, необходимостта, нуждата от това да идват да работят тук хора отвън, просто защото нашите са навън. Мисля, че се обръща тенденцията, между другото, последните години, което е приятно, с нетната миграция, т.е. по-малко хора излизат, отколкото се връщат. И другото, което е при младите, социологически отново бяха данните, ако 85%, ако ги бяхме питали преди 10 години, 15, казваха да, искам да емигрирам. В момента 15% е паднало това. Тоест, хората виждат смисъл младите да остават тук, да се развиват тук, макар че аз Европа винаги съм смятал за един по-широк дом, нещо, нали, моята къща, ма това е махалата и общо взето можеш да си ходиш и да си там да се движиш, да правиш каквито неща искаш. И не е такъв проблем, нали, пътуването, време на работа, да трупаш опит, да видиш как се получават нещата навън. Сега по отношение вече на войните, другия въпрос, нали, малко е като кошката и яйцето, но то е важно да видим защо има войни. Нали, тези хора, мигрантите, те не бягат от хубаво там. Говоря за вълните. Сирия, войната. Кой е виновен? Няма да говорим за това. Но в крайна сметка това беше големия мигрантски натиск. Нали? Тия войни. Второто, икономическата ситуация в Африка, където имат в другия край на Европа по Средиземноморието, южната част натиск. Но в крайна сметка не може и като европейци с скобата, че мисля, че ние сме тези, да кажем, западноевропейци, да им скараме, които са измислили лицемерието като официална част на външната политика, но все пак, носейки заряда на комунизма, не може да оставим картини с деца с корабчета и лодки, които да умират по бреговете на Европа. Просто не е редно. Нали? Какви хора сме ние тогава? И последно, другото, което е когато се случи украинската криза и започнаха масовите вълни с мигранти, това бяха предимно жени с деца, но не само. Ми струва, че българина прояви някакво чувство за солидарност и за толерантност. В началото имаше със сигурност. Говоря за първите дни, когато буквално отваряха се къщи по селата, търсиха, защото беше зимата, февруари месец, удела, групи във Фейсбук се самоорганизираха, граждански организации помагаха, тогава държавата беше тотално адекватна. Казвам го защото общината чакаше държавата. За пари става въпрос. Нямаше никакви протоколи за реакции и действия, които някъде на хартия ги имат. Общините чакаха държавата чакаше Европейския съюз. И докато това се случи, и нали ги настанихме после по хотели и се прие някакъв план, първите, които реагираха, бяха хората. На съвсем такъв солидарен и толерантен принцип. Така че мисля, че има с какво да се гордеем по това отношение. Нали? Българина не е и затворен човек, особено по последните години. Всички са пътували, нали, граници са отворени, вижда какво е и навън, започва да свиква и с някакви аспекти на глобализацията в културната и част, не само в икономическата. Така че картината не мисля, че е толкова негативна. Сега зависи, разбира се, кое наричаме негативно и кое наричаме позитивно. Аз, за да изрекламирам едно наше изследване по темата, което Теодор Славев току-що сподели, съвсем скоро една от моите други изследователски самоличности, Института Иван Хаджийски, ще участва в представяне на едно изследване на фондация Фридрих Еберт за младежта. Това е редовно, през около 5 години се прави изследване за младежта. Точно в тези изследвания има такъв тип данни и те показват, че наистина сред младите хора в България намаля миграционния натиск. Причините са няколко. Разбира се, най-грозната, която ще трябва да кажа, е, че който мигрирал в общи линии. Тоест малко миграционният натиск намалява, защото то вече някак си няма накъде повече. Натиска за емиграция имам предвид. Втората причина, разбира се, е свързана с това, което Тео спомена. Миграцията вече не се приема като някакъв структуриращ живота акт. Вече се приема като вид образователна или социална или работна мобилност. Даже. Имам пред емигрирането от страната. И другата причина, разбира се наблюдават такива нагласи, е, че, да ви кажа откровено, в българския контекст някакси темата вече не представлява чак такава
информационна стойност. Помните ли, на времето много се говореше за избора, да остана в България или да емигрирам, да остана в България или да емигрирам. Не, че сега не се говори, но като че ли го няма това, което аз, например, помня в 90-те години, когато миграцията беше почти автоматизъм. Но тук направих една скоба. Абсолютно съм сигурен, че Кузман Илиев има доста несъгласие с Теодор Славев по отношение на така описаната картина. Ще не, то става дума за несъгласие. По-скоро ние с вас търсим истината обективно, да погледнем на процесите. Аз това, което каза господин Славев за Сирия и спря до там. Каза, няма да казваме кой. Само че искам да кажа кой. Да, защото важно е да разберем, че Европа сама създава проблеми, които в последствие унищожават. Това трябва да се каже ясно. Навлизането на френските сили на НАТО в Либия, унищожаването на тая държава 2011 година, от която тръгна голямата вълна миграционна и днес там гледаме пазари на роби. Това беше грешка на Саркози. Саркози, който се оказа вътре, че той има цял корупционен скандал. Аз във Франция бях 2006 година, 2007 и си спомням там с керваните на Кадафи. Той беше приятел на Саркози. В един момент започнаха бомбите по главата му. Тоест тук вече политиката на Запада става малко странна. Влизането в Афганистан на Съединените американски щати, в Ирак, създаването практически условия за ислямска държава в Сирия и в Ирак. Тези неща, това са грешки на Запада. Това са грешки на Запада, които струват много. И това не е на западната цивилизация, не е на гражданите. А един политически елит, който до оня ден буквално ни обясняваше как всичко е прекрасно и си се вървим към Трета световна война, ще спечелим. Сега Тръмп дойде и малко обърка картите буквално на нещата. Но когато ти много дълго време сееш смърт, унищожаваш тия народи. Аз ви припомням, че 11 септември за него имаше реално податки по-утрано. Те се опитаха да ги свалят центровете и преди това с един-два атентата. Помните ли? Още 90-те години. Взривяваха отдолу, не можаха хубаво да ги направят. Защото войната залива 91 година, американците практически техните бази са близо до Мека и Медина. До веровите центрове на тия общества. Тоест, когато ти им влезеш там, започнеш един неоколониален експеримент с много смърт. С много смърт. Ман Олбрайт казваше 500 000 деца в Ирак било едва ли не е нормална цена да се плати. И тези неща оттекват, те остават. В тези народи това се знае. Започва от една страна разруха, от друга страна бягство от смъртта и от трета една ненавист към западна цивилизация. В един момент обаче, тук по-левите правителства, да ги кажем по-либералните, казват чудесно тази миграция, ние ще използваме от една страна да ни построи тук, да ни вършим мръсната работа, както господин каза при малко, че ние не искаме и българите. И пито платено. Те са тук в прекрасна Франция, ние ще им хвърляме с огромния дълг 120% от БВП пари и мълчат, всичко купено е социалната справедливост. Те идват, аз съм си говорил с тях, защото така се случва, че съм франкофон и там съм и учил и поглед, те казват, ние ще ви колониализираме европейци чрез отробата. Вие ще видите какво ще стане. Омразата е свирепа към френската цивилизация. И аз им казвам, не дейте така, бе. Заровете тия томахавки. Това с хора от Магреба съм си говорил. Сега, каквото останало в историята, ние какво се връщаме назад 5 века, с турците сега се бием ли? Защо го правите? Те казват, не. Това е отвратителна цивилизация. Ние не можем да търпим. Ние ще видиш какви тук неща ще направим. И е факт. На 14 юли на така по-важни празници за Франция е опасно. Опасно по улиците. Те палят всичко. Има една омраза. Помните в Париж какви ужасяващи картини, как тичаха така тигрите и лъвовете по улиците. Мен ми е много болно за Франция като франкофон. И в някакъв смисъл убеден европеец, ама тая смислената Европа, а не безобразието, което днеска го виждаме, че се превръща. Така че има мигранти и мигранти. И знаете ли, парадокса. Родителите на тия деца от Магреба, всичките бяха срещу тях. И казваха, защото вече са се интегрирали. Те вече се възприемат за французи. И казват, не дейте така. Между другото в Америка абсолютно същото. Поколения вече, които са дошли от Куба или от някъде друга, на новите емигранти не гледат с добро око и гласуват примерно за Тръмп. Защото те казват, идват някакви хора, които не уважават нас и обществото ни. Те вече са част от това общество. Европа това и беше грешката, че заради политически ползи на някои конкретни така по-либералните, може би, партии, които си казаха, чудесен електорат е това, то се вижда сега на изборите в Германия, в Западна Германия, отвориха вратата за хора, които част се интегрираха, част обаче ненавиждат Германия, ненавиждат Франция, ненавиждат въобще Европа. Камо ли нейните темели, там християнската етика, самата Европа политически, особено във Франция го виждаме, те станаха изключително дезинтересирани от религията, държавата никакви пари, вече храмове се превръщат в джамии, защото пък обратно, уния хора си държат на това.
Били сте в Белгия, нали? Знаете, там като общо взето си има религиозните празници, те си затварят цели квартали, излизат агнетата си, се режат така на улицата си ги правят хората демонстративно, което е провокация. И затова вече ние като европейци, поглеждайки към Стара Европа, виждаме една нелицеприятна картина, много опасно и така мръсно място, което ни носи болка, но си казваме, не искаме така. Ще ви дам последен пример и давам думата на господин Славев и така и на тебе, Първане. В България има два момчета приятели са. Един дъчанин дойде с 3 деца да живее тук и един французин също много му харесва. Пита ги защо. Казаха и данъци, процента на вакцинация и нисък, т.е. те вярват, че това е добре за като цяло. Първо, българите, вие сте гостоприемни. При нас това сме го загубили. Но ви, така буквално ще си взе малко по-разговорно, викат хората простички неща. Жената на дъчанина се прибира една вечер покрай НДК и от тези момчетата, мигрантите, са били събрали една тълпа и явно така за закачка и подсвирнали. И той казва, това е редовно, ние в Дания, ние е страх да ходим вечер по улицата, както и в Париж си е опасно да ходиш вечер по улицата и в Лондон. Той казва, веднага 5 момчета, българи от някъде се събраха, отидаха на градиха и почнаха да им правят забележка. И те казват, това някой ще каже, че нали, вие сте по-назадничеви. Всъщност е бастион на нормалността. Аз съм по-спокоен, че жена ми се разхожда сама тук сред българите. Тоест това не е малко. Тоест това е нещо за мен читаво, което трябва да си го съхраним. Това не означава да си шовинист или да не уважаваш другите. Напротив, но и те трябва да те уважават, като ти дойдат от дома. Това е много важно. На ръба сме, уважаеми зрители, на политическа коректност. Не случайно предаването е 45-минутно. Ако имаше второ полувреме, вероятно ще да преминем някои граници. Аз имам 2 неща само да кажа, които са любопитни, преди да съм ги забравил. Първото е, че на конференции глобални и социологически, на които съм бил, и когато се докладват данни от Близкия изток, се чува точно това, което между другото чуваме и у нас. В началото, казва масовото мнение в Близкия изток, като дойде Запада тук, имаше високи очаквания. Години по-късно, десетилетия по-късно, разочарование. Това е долу-горе структура, която знаем от България. Високите очаквания в началото на 90-те и после разочарованието от начина, по който функционират нещата сега. А най-любопитното е, когато погледнете данни как гласуват българските мигранти в Западна Европа. Те обикновено гласуват по 2 начина. Значи студентите обикновено гласуват доста либерално, доста прогресивистки и така нататък, но гастарбайтера гласува винаги за радикалните формации в България, за новите формации в България и винаги либералите казват, добре, защо сте тогава в Западна Европа, като гласувате за антиевропейски партии? А истината е, че той в Западна Европа от лошо. Той не е от хубаво в Западна Европа. Той не харесва как се случват нещата в България и затова гласува за протестни партии. А българските протестни партии, които не харесват как се случват нещата в България, вместо да ги отнесат към самите нас, проектират нашите проблеми навън и се държат антиевропейски. Тоест, от всякъде има една такава реципрочна парадоксалност. Тео, извинявай, прекъснахте, може би, или? Не. То за въобще и политическите нагласи, ма и не само, за това какво представлява нашата диаспора, особено в Европа, в непосредствената ни близост, трябва да се правят много изследвания, защото наистина е много интересно. А те не се правят почти никакви. Не, почти никакви няма. Да. Може би защото наистина трябват ресурси, но всяка държава го прави, нали, отново казвам, ние си говорим за демографска политика. Няма в България утвърден, новоизгряващ политик, който да не говори за демография. Искам да кажа, че абсолютно нищо не се прави по въпроса през политики, защото сега, нали, то не става с министър по демография. Какво ще прави министър, деца или смисъл, не разбирам. А това става наистина с хоризонтални политики, с целенасочена работа, която не става от днеска за утре, но включително и с познаването на нашата диаспора, което си е, нали, капитал човешки, който е отвън. И може да се очаква тези хора след една възраст някаква да решат да се върнат, както се случва, но, нали, пак с вълни. Тоест ние трябва да сме готови и за това, и като профил на тези хора и прочие. Сега, по отношение на Европа, имиграцията, истината е, че европейските общества им трябва работна ръка. Аз не знам колко бързо изкуственият интелект и роботите ще заместят някои от нещата, но може би в нашия обозрим живот на нас ще ни трябва работна ръка, просто защото такава е ситуация данните, за да се поддържа тази икономика, индустрия, живота такъв какъвто е. По отношение на
културните противоречия, несъвместимости, да, тя ги има. Но дали това, което ни се показва като отделни примери е масовото? Такива ли са наистина всичките мигранти, които са в Европа? Също трябва да се помисли и да се анализира. Да, има ги. Да, има го това неприемане на европейската култура, такава каквато е. Аз не виждам обаче някакъв много смислен отговор дясно, защото нали, обяснението ми дайте да заприличаме и да ограничаваме някакси права и свободи, заприличвайки на тези държави, от които бягат хората. Всъщност ние имаме тия общества и тия блага, именно защото се либерализират не само отношенията между хората в обществата, но и в икономиката. Нали, затворените икономики раждат затворени общества и обратното. Няма по какъв друг начин да се случи. Иначе съм напълно съгласен за това, че Европейския съюз и щатите, как наскоро се шегувах, че трябва да бъдат близък и далечен запад вече, защото може би не са едно цяло или няма да бъдат следващите 4 години, или поне в тия 2 месеца не са. Да, направих своите грешки в останалата част на света и това се дължи от точно това лицемерно чувство за превъзходство и за надмощие, което съществува исторически от много-много отдавна, както сме се осъзнали, може би като нации в Европа. И изнасяме проблеми. Това е факт. И те се връщат като бумеранг тук. Непосредственият тригър, този спусък, който беше с големите мигрантски вълни, беше решението на Меркел за отварянето на границите. Нали, това не трябва да го забравяме и пропускаме. Има много обяснения, много книги. Тя, между другото, мемуарите излязоха наскоро, очакваме на български да бъдат публикувани. Но нали, идеята, че те ще се справят с голямата вълна от Сирия тогава, всъщност се оказа, че не става. Много е интересно обаче друго, което казва Кузман за генерационните разлики между мигрантските вълни. Значи в Германия около заводите там има турски семейства, които са там горе-долу 20 години след римските договори, 80-те години. И това са едни много заможни хора. Ние в България ги виждаме, като тръгват с колите и скъпите коли всъщност. Но какво се случва с техните деца? Защо те не се вписват? Според мен не е толкова проблем на културната надстройка, а на нивото на капиталистически отношения. В интерес на истината, ето тук лявото в мене проговори. Но за мен това е основата. Несправедливостта не е толкова омразата наистина на ниво култура, защото тя е толкова разнообразна, че в наше време каквото искаш това, нали, получаваш скоро из виртуалните очила, пък съвсем ще се зомбираме в светове, които само ние искаме да виждаме, така че и това ще се реши. Но тази омраза, тя е автентична, тя съществува, тя се вижда и за мен пак проблема опира до работата на институциите. Сега не може, нали, да твърдим, че трябва върховенство на правото и че закона е еднакъв за всички и че ние сме равни пред него и в същото време за някакви нарушения да се прилага различен подход. Нали? Няма как да стане. Нали? Без значение какъв ти е цвета на кожата или нещо подобно, те трябва да бъдат санкционирани, държавата трябва да ги показва без да прекрачва, разбира се, граници. Но и последно за политизирането на темата, защото това е топ тема в Германия, която структурира предизборния дебат там. Когато наскоро четох мемуарите на Дейвид Камерън, когато е Брекзит дебата, Фараш казва, че 20 милиона българи са дошли в Англия, което нали, Камерън се опитва да обясни, че няма как това да се случи, защото няма толкова. Причини, да. Но той го повтаря постоянно и нали, нагнетява обстановката, знаете, Брекзит. Той невероятно възможно е да използва ефемизма българи и румънци, който обикновено значи друго. Когато става дума за етнически корени точно. В книгата си директно там така пише, че това е било тема по време на Брекзит. В този смисъл, как да кажа, спомням си времената, когато още преди Европейския съюз да ставим членове, колко и млади хора бягаха, криеха се по границите. Гърция, първата вълна.
черни печати в паспортите, бяха задържани от полиция, бяха бити и това бяха точно такива икономически подбуди, но те ходиха там просто защото тук икономическото положение беше страшно в тия години на прехода. Слава Богу, вече не е такова и ние не сме българите този тип мигранти. Как да кажа, по-лошо е в момента ние да говорим за това как ще справим с мигранти от друга държава, без значение дали бягат от война, дали по икономически подбуди, дали заради човешки права, защото някъде и такива нали, има, бягат, защото режимите са авторитарни. Ние сега се чудим как ще се справим с такава вълна, а не нали, българина като мигрант в държави, които не го искат. Нали? Защото в крайна сметка сме част от Европейския съюз. В този смисъл има нещо положително за тия години и дебата, който водим вече. Когато аз започнах да изследвам темата преди години и когато науката, политология още спореше какъв е произхода на всички тия политически актьори, които използват тези теми, имаше недвусмислени доказателства, че това е темата с главно Т. А по-късно, разбира се наслоиха и много други теми. Вечният спор, разбира се, беше дали това е ценностно мотивирано или е икономически мотивирано. Ако искате така да тръгнем да закриваме този разговор, според Теодор Славев, икономиката е на дъното. Така го чета аз. И Кузма това ще каже. Предполагам, че икономиста може би това ще каже. Не, знаете ли, аз не мисля. Ще ви кажа, за мен нацията е нещо живо, нещо органично, нещо, което съществува в нашето съзнание. Опита да се миксират нациите, да се като каша, така да като един компот да се забъркат, за да бъдат по-добре управлявани хората, защото са загубили идентичност, то не става, то това органично не става. И вижте, днес това, което става в Близкия изток цялото, днес това, което става в Източна Украйна, това е наследството на Първата световна война. Това е наследството на Първата световна война. Някой чертае едни граници, в които вътре етническото самосъзнание е различно. И това ще го видим сега и при унгарците, при поляците, при румънците по отношение на Украйна. Сега ще видите този канибализъм, който може да стане, ако войната не спре и Украйна не бъде стабилизирана. Тези неща са реални на терен. Те не са изчезнали. Може моментно да ни изглежда, че ги няма. В Близки изток е наистина брутално. Там наистина е на салфетка. Но не уважиш ли реалността, се сблъскваш с нея. Аз така бих завършил. Трябва да отчитаме тези фактори и да не смятаме, че това е страшно и проблемно. Да знам, че тази органична материя, нацията е нещо хубаво. Това не означава, пак казвам, да мразиш другия. Трябва да се приветства диалога, да се разменят идеи, за да растат отделните нации, но те съществуват. И в мига, в който насилствено се опиташ така през мембраните им да вкараш нещо, което е външен елемент, нито то ще стане вътрешен, то ще се бунтува, ще се опитва да ги разкъса, нито те ще го приемат рано или късно, ще се опитат да го изхвърлят. Така че този проблем ние го виждаме пред очите и се опитваме винаги така да намерим и икономическо, културно и някакво друго оправдание, но така дълбоко в психологията на народите самосъзнанието и усещането за идентичност, то е много силно, колкото и да се опитват да го полират в училище. Пак на най-интересното трябва да приключим с огромна благодарност към моите гости, че някак си успяват да се впишат в рамките, които аз опитвам да им задам. Със сигурност трябва да направим продължение и на този разговор и на предишните два. Вие не пропускайте да се абонирате за канала Въпрос на мяра. Не пропускайте да общувате с нас по всичките възможни начини и гледайте следващия епизод. До скоро!